Хей, шницели! Моля ви абонирайте се за мен във V-Box. Мерси! Ня, ня, ня. Здравейте, аз съм Диди и отново съм болен. А това е Хикен Щикен. Не знам дали е възможно човек да се разболе от едно и също нещо през две седмици. Всеки случай е гадно. Има ли лекар тук? Днес има въпроси и отговори, както всеки понеделник. Предварително искам да се извиня за това, че въпросите днес са по-малко и интернетът ми реши, че просто ще се направи неважен и няма да присъства и не успях да ви прегледам всичките въпроси. Хайде стига мрънкахте, все пак има някакви. Данито ме пита, ако имам шанс да участвам във филм, какъв ще бъда? Добрия, злия или жертвата? Мисля, че с филмите не става така, както ние си го мислиме. Не можеш да си избираш ролята. Но ако имах лукса и шанса да избирам каква роля да играя в даден филм, щях да съм бухал. Кучето Кенеф ме пита, как съм станал фотограф? Амиро ме пита, дали мисля, че да съм гей е нормално? Моето мнение е, че съвсем нормално нещо. Може да не знам всичко, но съм сигурен, че ако прочетете малко древногръцка история, може да има някакви отговори там. О, Евтими! О, Деметриус! Да, и това направих. Това прави на границата, бебе! Забърче ме пита, човек като почина, дали ще живее в рая. Според мен зависи от религията. В моя случай ще горя в ада, само защото съм гей. Но предполагам, че ако се родиш от непорочна майка и ако даваш ризите на гърба си на съседа си, обръщаш другата буза и така нататък, би трябвало да си в рая. Като се замисля, Исус сигурно умира от скука. Тотото ме пита, какво ще направя, ако някой ме лъже и знам, че ме лъже. Не съм конфликтна личност и не мисля, че бих вдигнал голяма сцена за това. Това, което бих направил е просто да кажа: Штрудълче, може да имам косата, може да имам усмивката, но нямам време за лъжите ти. И след това мога да му кажа къде може да отиде. Не обичам директната конфронтация. И когато някой дойде при мен и ми каже: ако имаш проблем с мен, можеш да дойдеш и да ми го кажеш в лицето. Аз обикновено казвам: не, мерси. Говоря зад гърба на хората. Нарича се възпитание, ще те изчакам да излезеш от стаята, за да мога да съм много по-забавен. Някак си много по-освобождаващо е за мен. Не. И мисля, че имам температура. Защо ме караш да го правя? Никол Дивачката ме пита, коя ми е любимата песен и любимата певица. Подкрепяме българското, така че ще споделя за моята любима българска певица и моята любима българска песен. Мога смело да кажа, че това е Невена Цонева. Когато издаде първия си албум, нямаше песен, която да не ми харесва. Любимата ми песен също е нейна и се казва Днес. И дори си позволих да направя нейн кавър. Ямайца ме пита какво имам в гардероба. Обикновено хората слагат дрехи там. Аз обаче имам клонин там. Хей, ето къде ми е свичера. Айде вече можеш да излизаш. Много забавно. Съжалявам, че това бяха въпроси и отговорите за тази седмица. Карайте се на моя интернет аджия. Мислих си следващия път да разнообразиме малко с въпроси и отговорите, така че ако искате, може да ги направим на английски. Напишете ми коментар, ако искате да ги направим на английски, а другия вариант е да ми напишете, че ги искате на български. Просто ще бъде забавно. Както винаги, имам Facebook, имам Twitter, имам Instagram, имам фотографска група, имам музикален канал, имам YouTube, който няма да го сложа. Както винаги, всичките линкове са размешани отдолу, съжалявам за което, знам, че е много-много трудно да изберете линка, да го копирате и да отидете на страницата. Съжалявам, но просто V-Box така работи. Знам, живота е тежък. Особено на мен. Аз съм Диди, това беше Хикен Щикен. Ня, ня.